Здравейте хора, днес ще снимам на играта Bottle Flip и да започваме. Не съм много добър, преди малко я свалих и се я хакнах. Надявам се да ви хареса. Коментирайте, харесвайте, абонирайте се. За сега рекорд ми е 29, но честно казано не съм много добър. Едно, две, ще пробвам с нещо друго. С този птичко. Едно, две, три. Ай. Добре, са. 6, 9. Так. Продължаваме. Ще изчакаме да бъде. Хоп. 12. 15. 16. 17. 18. 21. За малко. 22. Сега ще пробвам с тази фигурка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, всъщност 9 е вече. 12, 13, 16, 17, отново се пробвам и още нещо. Добре, стана 18. Ако искате, може да ви покажа как да се хакнете или всъщност всъщност става с всички игри да си хакнете. Просто трябва да изтеглите от Aptoide едно приложение Lucky Patcher и може да си хакнете дори Google Play и всички игри, които са с пари, да ви са безплатни. Аз така направих и мога да свалям игри, които всъщност са с пари, но аз ги вземам без пари. 22 за сега, 29, 26. Дали ще се мина рекорда? Последен шанс. Добре. 28. 31. Минах си рекорда. 32. 35. Добре, сега се пробвам с нормалното шише. Сега не съм много добър. 1, 2, 3, 4, 5. Продължи. 6. Ето, вижте. Ето, чак съм неизменно. И вижте, аз имам 2254 и мога да си купа които искам от тея. Например, тея последните. Просто цъкам да и ето, имам ги. Сега имам 5754. Запомнете. И след това 3500 и готово. Сега ще игра с тази бутилка. 1, 2, 4, 5, 6. За малко. Искам да пробвам този чайник. Едно. И сега ще игра с тая жена. Прилича на Хилари Клинтон. О, 5.
Хайде. Искам да снимем рекорда. Отново. Двайси и две. Имам още 2 пъти живот. Добре. 26. 27. 28. 33. 34. 35. Добре. Четиридесет и две хора. Това вече е рекорд за мен. Четиридесет и шест. 49, 52, 53, 56, 57, 58, 59, 60 и едно. А не, 63, 64. Ясно. Еми хора, мисля да приключвам и довиждане от мен. Tell me